Като гледа телевизии и чете вестници, Паскал разбира колко е неправилен. Неправилен е, откъдето и да го погледнеш. Носът му е неправилен, не е нито римски, нито френски, а е никакъв. Брадичката му също е неправилна. Очите му пък самата неправилност. И ушите му стърчат. Много по-големи са от правилното. Като продължава в тази посока, Паскал открива, че и